Стоп! Хари Потър в Енлеси. Виж какво пристигна днес. Много се вълнувам. Котките ми вече го докопаха. Тук се крие български бранд, ръчна изработка, прекрасни Хари Потър неща за върли фенове. И аз просто нямам търпение да ги погледна и да ги отворя. Това е мега яко. Това са 6 Хари Потър пръчки, които са ръчно правени с мега готините детайли. И наподобяват пръчките от филмите. Ето тази, мисля, че ми е фаворит, но всичките са мега много хубави. И това не е всичко. В тази прекрасна, здрава и неунищожена от котките ми кутия. Съжалявам. Кога я искам тази карта на мародерите? Отново ръчна изработка. И си идва със своя пръчка. Ами хора, аз ако бях видяла това като дете, щях да пищя от радост. Мисля, че четох книгите за първ път, като бях на 11-12 и помня, че картата на мародерите беше това, което на мен най-много ми се запечатва в съзнанието. То на кой фен не? И тази е изключително добро копие. Тържествено се закревам да върша пакости. Така ли беше? Чакайте, че баба ви вече паметта я по-зле от тази на Охлюв.